Кендис, пак ли си била близо до див пащърнак? Да, но не знаеш какво правят Финиас и Фърб. Сега пък какво? Тези момчета все кроят нещо. И това страшно ме влудява, защото малко преди да се прибереш, всичко магически се изпарява. Че те са лоши. Но преди да си дойдеш, покриват се всички следи. Продължавай, Кендис, докажи го! Момчета лоши. Нека ти го напиша, мамо. Лоша има момчета. Строиха цяло влакче в задния ти двор, а после го подкараха, града ни няма спор. Във времето назад ме върнаха, нали? Роботи построиха, вземи ги накажи, момчета лоши. Не мога и вече не искам да крия това, че те са лоши. Пейте сме! Още има момчета! За теб са те добри, но чуй ме ти сега, че нося с тях ще е нашата съдба, момчета лоши. Не мога и вече не искам да трия това. Не мога така, момчета лоши. Хайде всички! Още има момчета! За това ви говоря! Още има